Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще говорим каква ще е съдбата на руския опозиционен лидер Алексей Навални и още ще оцеле ли италианското правителство или страната ще влезе в дълга правителствена криза. Ще видите и коя е първата жена вицепрезидент на Съединените щати. Преди това други важни теми от деня, събрани от Мартин Гицов. Светът е пред катастрофален морален провал, ако богатите страни се вакцинират срещу COVID-19, докато най-бедните страдат, предупреди Световната здравна организация. Генералният директор Гебрейесус осъди подхода първо за мен и критикува производителите на ваксини за преследване на одобрение първо в богатите държави. Според Гебрейесус, богатите гледат собствените си сделки, повишават цените и се опитват да прескочат опашката. До момента са приложени над 39 милиона дози в поне 49 страни с по-високи доходи. Само 25 дози са дадени в една страна с най-ниски доходи. Не 25 милиона, не 25 хиляди, а само 25 дози. Австрия, Гърция и Дания ще окажат заедно натиск над Европейската агенция по лекарствата за възможно най-бързо одобрение на ваксината срещу COVID-19 на AstraZeneca. Това обяви австрийският канцлер Себастиан Курц преди виртуална среща на лидерите от Евросъюза в четвъртък. Ден по-рано Австрия удължи ограничителните мерки до 7 февруари. Гърция отнес разхлабва частично мерките и отваря магазините и фризьорските салони след прекъсване от над 2 месеца. Клиентите трябва да носят маски, допускат се не повече от 4 купувачи на площ от 100 квадратни метра. Като собственици ще направим всичко възможно да предпазим клиентите и самите себе си, като спазваме санитарните мерки и използваме дезинфектанти и маски. Наследникът на Samsung Ли Джей Йон получи 2 години и половина затвор за корупция. Присъдата е свързана с скандал от 2016, който коства поста на тогавашната президентка Пак Гън Хе. Тя също е в затвора за подкупи и корупция. Според съдиите, Ли Джей Йон давал подкупи и настоявал държавният глава да използва властта си, за да му помогне да стане номер едно в технологичния гигант. Ли Джей Йон е начело на корпорацията от 2014, когато баща му получи инфаркт, а миналата година напусна този свят. Според експерти, присъдата ще създаде лидерски вакуум в Samsung и ще затрудни решенията за бъдещи мащабни инвестиции. Над 20 камиона на фирми за морски продукти паркираха край британския парламент и Даунинг Стрийт в Лондон. Така браншът протестира срещу бюрокрацията след Брекзит, която спира износа за Европейския съюз. Рибарите се оплакват от сертификати за улова, санитарни проверки и митнически декларации, въведени от началото на тази година. Това увеличава цената и времето на доставките. Много морски продукти вече стигат до континента не толкова пресни, което подбива стойността на стоката. Правителството обеща компенсации за засегнатите фирми. Както знаете, снощи Алексей Навални, големият критик на руски президент Путин, беше задържан от властите веднага след като се приземи в Москва. Това стана при първото му връщане в родината 5 месеца след като беше отровен и почти убит с нервопаралитично вещество при неизвестни обстоятелства. Отвъд океана държавният секретар Майк Помпео и бъдещият му наследник Джейк Саливан осъдиха задържането. Какви са реакциите в Европа, ще ни каже сега Десислава Апостолова от Брюксел. Здравейте, Десислава. Нека кажем първо, кои европейски лидери се ангажираха с позиции относно ареста на Навални? От Брюксел, жени, силни, многобройни и емоционални реакции от Европа идват по отношение на задържането на Алексей Навални. Днес стана ясно, че той ще остане в ареста и до 15 февруари. Всъщност, още с нощи при пристигането му в Москва и при задържането му реагираха председателят на Европейския съвет Шарл Мишел, например, и върховният представител по въпросите на външните работи Жозеп Борел. И двамата настояха Навални незабавно да бъде освободен от ареста. Днес председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен излезе със специално становище по случая. Тя също поиска незабавното освобождаване на Навални, не само на Навални, но и на всички от тези журналисти и граждани, които вчера бяха задържани при посрещането му. Също така Урсула фон дер Лайен подчерта, че Европейският съюз следи отблизо какво става с Навални. Напомняне към Русия, че така или иначе съдбата му е много важна не само за Русия, но и за целия Европейски съюз. Давид Сасоли, председателят на Европейския парламент, беше още по-емоционален. Той каза, че задържането му е обида към цялата международна общност, към цяла Европа.
която се погрижи за това, за здравето, най-вече Германия, разбира се, за здравето на Навални. С Оли покани и Навални да присъства, да дойде в Европейския парламент тук в Брюксел. Много европейски лидери, външни министри също така поискаха незабавното му освобождаване. Да. А очакват ли се някакви съгласувани европейски действия през следващите дни? Някакво становище изказано в европейските институции? Вечер се открива сесията на Европейския парламент тук в Брюксел. Въпреки, че въпросът не присъстваше в дневния ред, очаква се Европейската народна партия поиска днес въпросът да бъде разгледан, да има дискусия по темата по време на пленарната сесия. Ще видим кога ще бъде тя. В четвъртък се очаква европейските лидери също да заседават видеоконферентно, като темата беше, разбира се, COVID, но със сигурност и съдбата на Навални ще бъде обсъдена. Нашите зрители вече знаят, миналата година Европейският съюз прие решение за налагане на санкции срещу определени личности в Русия заради отравянето на Алексей Навални, което се приема от Европейския съюз като опит за убийство. Въпреки това и днес вече се говори за нови санкции, така или иначе въпросът тепърва отново остава открит. Самият Навални в едно изслушване в Европейският парламент миналата година даде съвет на европейските институции да налагат санкции не на държавни служители в Русия, а по-скоро на руските олигарси, които финансират властта и Путин. Благодаря, Деси. Ще продължаваме да следим събитията. Очаквайте утре и специален коментар от Русия по темата, привлякла световния интерес. В седмицата на инаугурацията с особено внимание следим и ситуацията в Съединените щати, където усилите за сигурност са поставени в пълна готовност срещу евентуални въоръжени демонстрации и провокации. А днес избраната за вице-президент Камала Харис ще освободи креслото си на сенатор от Калифорния. Какво ще знаем за първата жена вице-президент на световната суперсила, освен че е дъщеря на емигрантка от Индия и баща роден в Ямайка, че юрист е имала живот белязан от прецеденти? Повече разказва Мартин Гицов. Първа жена областен прокурор на Сан-Франциско, първа жена главен прокурор на Калифорния, първи индоамериканец в Американския сенат, първи индоамериканец кандидат за президентска номинация на голяма партия. Това са част от прецедентите в живота на Камала Харис. Скоро ще бъде и първата жена вице-президент, а ако Джо Байден не се кандидатира повторно, би могла да стане и първата чернокожа жена на държавното кормило на Америка. Може да съм първата жена вице-президент, но няма да съм последната. Защото всяко малко момиченце, което гледа тази нощ, вижда, че това е страна на възможностите. Ранните си години прекарва в Канада. На 13 организира успешен протест срещу забрана децата да играят на ливадата пред жилищния и блок. Камала е ченге. Под това мото минава кариерата и в правораздаването, където води дела срещу насилието на банди, наркотрафик и сексуални посегателства. Успява да увеличи осъдителните присъди. Като кандидат за президентската номинация на демократите влиза в конфликт с Джо Байден, като го опреква за предишни негови позиции по расови въпроси. Кандидатурата ѝ е неуспешна, но през март предложи подкрепата си на Байден. Фактът, че той е избра за партньор в екипа, свидетелства, че конфликтите им са останали в миналото. Харис влиза в Сената от Калифорния, като побеждава бившия кмет на Лос-Анджелис Антонио Виларайгоса. Като сенатор се отличава с строгия и проницателен начин, по който препитва номинираните за различни длъжности, като съдии във Върховния съд или главен прокурор на Съединените щати. Избраните Байден и Харис трябва да убедят републиканската партия, която е толкова привързана към Тръмп и тръмпизма от много години, да работи синхронно с тях за напредък по приоритетите на американския народ. Нежната половина от новоизбрания президентски тандем в Съединените щати по конституция може да оглави държавата в случай на смърт, оставка или отстраняване от поста на титуляра. Ако избраният за президент почине в преходния период или откаже да встъпи в длъжност, избраният вице-президент става държавен глава в деня на инаугурацията. Отново към Европа. Италианския министър-председател Джузепе Конте се опитва да си осигури ново парламентарно мнозинство, след като коалиционния партньор, партията на бившия премьер Матео Ренци и Италия Вива, се оттегли от коалицията. Днес и утре ще бъде гласуван вот на доверие. Изправя ли се страната на ръба на политическа криза? Ще говорим сега с Ирина Стоилова от Рим.
Здравейте, Ирина. Разбра се, че Матео Ренци и партията му се оттеглиха от управлението с обвинението, че не са съгласни с плановете как да бъдат похарчени 200 милиарда евро от предвидените за Италия европейски пари за възстановяване от COVID. Има ли основания за това? Или пък иска да дигна цената на своята малка партия с двама министри? Бих казала и двете, критиките на Матео Ренци са със сериозни политически аргументи и той ги поставяше вече от няколко месеца. Същевременно като бивш премиер, Ренци има лична амбиция за по-голяма политическа роля от това да е лидер на малка партия с обществена подкрепа от около 2%. Ренци беше лидер преди това на Демократическата партия, от която се отцепи и образува своята партия Италия Вива. Има и лично съперничество обаче и антипатия с сегашния премиер Джузепе Конте, който се радва на висока популярност в момента. Според проучванията, преобладаващата част от италианците смятат, че Ренци преследва лични цели, за да предизвика кризата. Като причина за това да оттегли поддръжката си, Ренци посочва, че премиерът Конте управлява с авторитарен стил, без да се съветва с коалиционните си партньори, но основната му критика по същество е срещу незадоволителния план на правителството, как да бъдат изразходвани огромното количество пари от европейски помощи и грантове за възстановяване на икономиката. Сред всички европейски страни Италия получи най-голяма помощ, като най-пострадала от пандемията. Помощ от 209 милиарда евро. Позицията на Ренци общо взето е толкова много средства наведнъж Италия не е имала в последните десетилетия и ако сега пропусне шанса да ги инвестира стратегически в иновационни проекти с истинска визия за бъдещето, едва ли ще има друга такава възможност. Планът за възстановяване в началото разпределяше средствата за всички отрасли по-малко. След това, под натиска на Ренци, правителството го преработи, като концентрира повече средства за инфраструктурата, за дигитализацията, туризма и здравеопазването. Другите партии в коалицията не подкрепят Ренци. Какви ще са политическите последствия от неговия акт? Изглежда ли възможно падането на кабинета на Конте и какво би означавало това в този все още толкова труден за Италия момент по време на втората вълна на епидемията? Да, падането на кабинета изглежда напълно възможно, освен ако не му се притекат на помощ 10-12 сенатора от по-малките парламентарни групи, които да заместят оттеглилите се от партията на Ренци. Преди малко в речта си в долната камера на парламента премиерът Конте апелира към чувството за отговорност на депутатите с проевропейска организация, към тези, които носят Италия в сърцето си и поиска подкрепата им, за да не позволят да се отвори по думите му още една рана, както нарече политическата криза. В момента само десницата начело с лидера на Лигата Матео Салвини иска пресрочни избори, защото според проучванията има изгледи за успех. Сегашната коалиция на лявоцентристката демократическа партия и популистското движение 5 звезди, което напоследък загуби обаче консенсус, въпреки че е на власт, очаква жеста на Ренци, окачестви жеста на Ренци като безотговорен. Падането на правителството би означавало парализа за месеци, особено рисковано сега в разгара на пандемията, когато няма никакво време за губене. Освен плана за изразходване на европейските средства, Италия има нужда да бъдат одобрени средства за безработните, компенсации за най-пострадалите отрасли. Скоро ще свърши и периодът, в който на фирмите беше забранено да уволняват работниците си. Период без стабилно управление би довел до по-дълбоко затъване на Италия в кризата и в този и без това труден момент с един огромен външен дълг, който надхвърля 100% от брутния вътрешен продукт. А какви са вариантите за излизане от тази криза и какви са настроенията не само на политиците, но и италианците? Има ли съмнение в обществото, че европарите може и да не са насочени най-добре? Правителството наистина е под въпрос не толкова в долната камера, където вота на доверие се гласува днес, колкото в Сената утре. Там се очаква броя на необходимите гласове да бъде на ръба
и да получи правителството да получи относително, а не абсолютно мнозинство. Това би позволило да оцелее, но то би било по-слабо и по-нестабилно, нещо, което на което Европа гледа отрицателно. Възможно е Конте да подаде оставка, след което президентът Матарела да го натовари да състави ново правителство, основано на различна коалиционна подкрепа. Може и само да се сменят министри в кабинета или да се състави правителство от експерти. Ако не се намери съгласие, възможно да се стигне и до предсрочни избори. Общественото настроение, разбира се, е на безпокойство, на объркване в периода на вихъра на пандемията. Италианците не разбират причините за падането на правителството. Милиони хора са по-бедни днес, отколкото преди. Проблеми за това как да си платят найма, увеличават се опашките от хора, които чакат за безплатна храна. Италианците са все по-дистанцирани общо взето от управляващите и възприемат сегашната криза като политически театър, далече от реалността на тяхното ежедневие, когато умират още по 500 души всеки ден. Нека да кажем, Италия първа в Европа понесе този тежък удар на COVID-19. Над 80 000 души се смятат, че са починалите. Какво е отношението към вакцинацията? Някои медии съобщаваха за дебат по този въпрос, тъй като повече хора са преболедували вероятно. Какви са отношенията, ако може да ни кажете накратко? Да, Италия е с най-голям брой починали в Европа след Великобритания и с най-висок показател на смъртност от коронавируса, 3,5. Една от причините е, че тук има много възрастни хора. 23% от италианците са на над 65 годишна възраст. Това е втората в света най-дълголетна нация след Япония. Разбира се, това е причина за радост, за гордост, знак за добро качество на живот и на добро здравеопазване, но е и трагично при сегашната ситуация с коронавируса. Към ваксината отношението за сега е положително. Хората се записват и се вакцинират. Италия е първа в Европа по брой на вакцинирани. Вече се вакцинираха над 1 200 000 души. Цели се до края на март да се вакцинират 10% от населението, а до есента 70%, с което ще приключи този процес. И папата се вакцинира, а пък известният режисьор, спечелил Оскар, Джузепе Торнаторе, направи прекрасен рекламен клип, много емоционален за кампанията за вакциниране. Емоционално по-италиански. Благодаря ви за вашето компетентно включване. Много медии и археолози от цял свят се развълнуваха в Твитър от новината, че Египет в некропола на Сахара бяха открити 54 саркофага. Повечето могат да се датират от преди 3000 години. Според специалистите, това пренаписва историята. А според любителите като нас, виждаме поредното доказателство, че нищо не е от днес. Това беше и всичко за този ден. Бъдете здрави, останете с България в 60 минути. Следете ни в Facebook, в страницата на БНТ. Ще се видим отново утре.